А какви други превозни средства каза, че има, които се движат по сушата обаче? Само по асфалта, по точно определени автомобилни пътища или магистрали? Кои други превозни средства, които може да ги видиш там, се сещаш? Автобус, трамвай. Добре. Ето го автобуса и още едно превозно средство. Това превозно средство... Камион. Камион. Камиона за какво се използва? За носене на товари от едно място до друго, както го казах от нея. Браво на теб. А какви товари може да се превозват в един камион? Могат да се превозват палета, може кашони с неща. Точно така. Може храни. Браво на теб. Влак. Влак. Браво. По какво се движи влакът? По релси. По релси. Значи има превозни средства, които се движат само по релси. Такива са, например, влаковете. Ти возил ли си се на влак? Да. Много пъти. Много пъти. Браво на теб. Ето този влак тук е малко от по-старите модели, нали? Този влак е от новите. Точно така. А ето това какво е? Релсите. Точно, това са релсите на влакът. Както ти каза, има и други превозни средства, които се движат по релси. Едно от тези превозни средства, кое е? Какво е това? Трамвай. Трамвай. Возил ли си се на трамвай, каза? Каза май, че си се возил, нали така? Да, возил съм се. Браво, той също се движи по релси. Ето, те се намират ето тук, долу, ниско. Ето тук, да. Да, браво на теб. Друго превозно средство, което се движи по релси е... Метрото. Това е новото метро. Добре. Той е градският транспорт в София, в нашата столица, и много от пътя му минава под земята. И на метро, предполагам, си се возил, нали? Да. Браво. Пак да преговорим по какво се движеха тези превозни средства? По релси. По релси, точно така. Те не могат да се движат по други пътища. Като пътуваш по въздух, колко хора още с теб могат да пътуват? Виж колко е голям самолета. Много. Значи той се използва за превоз на много пътници. Освен пътници, какво друго може да се превозва с него? Товари. Товари, точно така. Ще познаеш ли кои от вертолетите са детски играчки? Тази и тази. А сега има едно моливче, точно третото бутонче отляво, натисни го и ги огради. По какъв друг начин може да пътуваш по въздуха? Не. Така, аз ще ти покажа едно превозно средство. Това е летящ балон. С него хората, преди да са го използвали отново да се придвижват по въздуха, той се задвижва с горещ въздух. Аз мога да направя такъв от пликче. Отдолу е такова дървено кръгло имаме в мазето и с една запалка ще запала тук едно. Това. Дето. Купували ли са ти балони? Когато са пълни с хели, те летат високо, нали знаеш? И стават на височина някаква. Така. Ракета. Ракета. Къде може да отидеш с ракетата? В космоса. В космоса или на други планети? Да, пример. Те повечето хора ходят на Марс. На Марс ли ходят повечето хора? А на Луната някой ходил ли? Ходили са. Раката, за да стигне до Нечопух. Обаче той не може да мине през моста, защото костенурката, светещата костенурка му пречи. И трябва да я преместа. Има и друг вариант. Погледни хубаво картинката, кое може да използваш. Ще цопна във водата. Прашчо не може да плува.
Не, ще цопна във водата костенурката. Ще цопнеш костенурката във водата, но костенурката може да се движи. И след нея има и друга. Ще цопна и двете. Ама другата не може да се движи, защото тя е каменна и е много тежка. Погледни малко по-нагоре. Какво виждаш? Лодка. Значи, ако Прашчо какво направи? Ако Прашчо... Какво може да направи Прашчо? Да се качи в лодката. Точно така. Прашчо се качва в лодката и заедно с лодката, помогни ми, ти мести Прашчо, аз ще местя лодката. Аз вече преместих лодка. Браво и на пъзел. Натисна ли върху... Добре, браво, точно така. И сега ги размести, за да видим какво ще се получи. Браво! Аз съм много добър в реденето. Справяш ли се отлично? Браво на теб! Получаваш още една звездичка.